Ако си мислите, че съм мал или нещо подобно, защо гледам така въпросния господин наляво, другия надясно? Нямаме трима приятеля, които да застанат наобратно в нашата посока и още трима от другата посока и още трима от другата посока и ще разберете какво означава човек. Но защо заставам по този начин на площа Славейка си? Начинът, по който се изразявам, знам, че съм ослабнал изключително много. Вече съм на 38 години, но точка, вибрация. Шумометърната вълна и вибрационната вълна са две теми. Това е свързано с въздуха и новия начин на климатичните промени, където аз само констатирам по икономически начин, а не вибрационно падналите ми зъби с метал спрямо продълженията. И някои хора спрямо подигравателната част понякога нарушават нещо, което аз почнах да плюя като Камила, където дах един отговор. Уши, нос, гърло, глава, храна, лечение. Лечение означава, но не е това, което си мислите неврология, психиатър, защото това, особено последното, второто, това е езика на бедността от социална грижа и политика и тъпкането на статуквото. Единственият шанс на здравеопазването, въпросното хапче, е така както и е сега по преценка да се изнесе цялото производство към ООН и стъпка по стъпка да произведете въпросното хапче, космическото, така както е за износа, а разликата спрямо плюс 10% горе въздуха, 10 долу, ще бъде плюс 20 на 0,0 и от нас зависи спрямо въпросните 4 милиона население минус, спрямо преценката на дългогодишния ни опит и нека хората, които целят вибрацион с приятелствата с ЧЕЗ България, че колкото повече целите, после, нали знаете, че има едно нещо друго. Забравете Португалия, там са руснаци и американци, защото беше доста неудобно за отговора приказките. Но за проекти и за мнение ли и писане, отговорът е шилометърната вълна и вибрационната вълна. Спрямо начин на облекло, аз съм третиро котило младеж 10-10, което означава има и четвърто котило, това са 28 годишните или висше образование 5 години работа и стаж, както и средно образование 5 години работа. Образно казвам и някакъв опит житейски, което означава 4,5 за 18 плюс. Ако кажа музика, няма смисъл. За 45 милиарда за Южна Америка, Африка инвестиция ли? Отговор е не Съветския съюз 45 години. Нали, не плащам на комунистите платените, защото и французите просят от поръчките в София, от Париж. Така както и немците ме познават вече, че аз чух, той ние правиме грешки. То, нали, знаете, немец, който знае малко българската, и аз бях свидетел някъде в областта в Германия. Какви грешки ли? Спрямо шанса за нещо. Ще ви дам ви пример. Аз не се сърдя на градоначалника в София, където не бях получил сертификат грамота от пътна безопасност за пренос по начин на иновациите, но за сметка на това пък достойно се защитих името в Великобритания и САЩ с две обучения. Същевременно винаги давам Касперски, Руската федерация, правец ние начало и платените от 4 лева 4% въздух. Но икономически трябва да разберете, за да влезете баланса тук и по този начин плаващо най-важното е да задоволявате минимума на максимума, така както и на мен съм го казали, пък съм го чел това нещо и съм го гледал.
Но тъй като има ред и на новите абитуриенти, новите абсолвенти, новите стажанти, новите служители, новите кандидат служители, новите медалисти, новите проектанти, новите сватби, новите рождени дни, новите именни дни, новите празници наближаващи, както и в миналото, новите кръщенета, новите показания в резултатите в спорта. И аз ще ви кажа за моето елече от 90-те години началото. Това, което само съм направил, шапката, долнището, часовника, както и бухалка, ръкавица, топка. Но естествено аз си взема ново елече и със сигурност ще бъде свързано или с Вашингтон, или с Ню Йорк, но аз съм чайка, или по-точно гларов чайка, да е по-лесно, защото съм от изтока. Другото нещо, което искам да кажа, не харесвам изтока, където 60-70 години ражданията не мога да разбера, че тяхното време е дошло, не да рекетирате, спрямо, че използвахте 70-80 години някой, където явно не беше точно така. И въпросът е мутри, ще ви кажа демографски. Това са приятелството, баланса в младежта от ДПС господин Лютви Местан с КРДР, както и генерал Танасов с най-после с Ивайло Христов, заедно с Христов, надолу Петър Стоянов и естествено, съвсем нормално, Пламен Орешарски, заедно с младежите, по този начин ги оформите. Заедно с Майя Манолова, с Корнелия Нинова, това е нормално за думите мутри, нали така? Така за младежите, по този начин, защото някои хора вече с езика било неудобно и на мен ми неудобно. Както и с Ананиев, младежите мутри, по този начин, те са 70-80 набор, било доста неудобно. Спрямо членовете, както господин Стан Цветанов, по-лесно надолу, младежите, както и господин Бойко Борисов надолу, младежите. То младежите стана доста неудобно и на мене. В 80-90 години мисля, че се оформи икономика и младежите патриотите, младежите бизнес блока. Мисля, че думата мутри няма хора, които да видоизменят изказването. Но ако срещате в мене тъпкача в мозъка относно вибрационен въздух, млъкни бе човек, млъкни, не мога да търпим. Отговорът е, аз не мога да търпя моето републиканско национално виждане с демократично царско, монархно, аристократично, както и като експерт по пътна безопасност, социална гледна точка, добре се изказах. Това е цената долу-горе по облекло, както и обувките. И знаете, аз понякога си бъркам чорапите. Да не знаете за вълка, имам и аз нещо да мисля, все пак нещо е за оцеляване. Малко е сложно да покажа, че бях объркал чорапите, но знаете ли защо казах едно нещо, изречението от Австрия, Германия наляво, ма то е дясно, няма нищо. Лев не. Но новото поколение, то е пробване, явно колкото повече целите вибрационно шилометрено 2.1, така и някои хора трябва да знаят следното. Както и замърсяването на въздуха, ако мислите, че ставате виновни, то лакомията е по-нататък от мене, зависи вече, даже между другото, хубаво е да се ходи на доктори, е много важно, но още едно нещо, не е много хубаво да продавате сигнала и хубаво е, когато е двоен сигнал, примерно телевизия и радио, ако сте свикнали. Аз съм за пример, защото го тествах в държавната медия БНТ, как ли, с 2 копчета с приложението и главата беше много идеално. Много идеално. Но има един въпрос. Въпросът е шилометрената вълна. И още едно нещо спрямо моите разговори. Да. Без слушалки, без компютър, само видеозаснемане, само разговор.
това е психология, тест за психиката. Означава не е въображаема слушалка. Това е технология, която в България поради показатели пак стана едно нещо, което 10 години се казва скъп план, скъпа карта, скъпо приложение, ама не е важен телефона. Сега разбрахте ли колко е скъпо знанието и мечтата да си го сбъднеш самичък, проектантски, но ние то осакатяват в главата и в гърлото. Нали така? Защото за последните 10 години, 10, това са 70-80 години. И мога да ви кажа, разликата, това е било приемането на Европейския съюз като членка и възприятието спрямо границите, спрямо възприятието на нещо, което и тогава, 44-89 е можело да отидете някъде, но то пак е било свързано с финансови средства и с законодателната част. Това, което мога да ви кажа, а разликата сега с Европейския съюз, това за личната карта, да. Но там е отговорността спрямо, че представлявате себе си, без да осъзнавате, че представлявате себе си, като се върнете, представлявате себе си в родната си страна, както и в другата държава, както и си плащате. Това, което мога да кажа, разликата никой не е идеален. Но понякога космите изискват едно нещо, че въпрос е дали трябва или дали е дошъл големия чистач, камиона за чистене. Това е много хубава тема. Благодаря за вниманието. Аз бях Антони Найденов с бастуна, не съм още с бастуна 38 и мисля, че 4,5 е достатъчно число за младежите. Как ли? Спрямо Европейския съюз, спрямо не Европейския съюз или долу-горе е така. Но спрямо от таблата поръчките от Бояна, Драглец и Симеоново на площад Славейков, както и Бояна, Банкя, Горна баня, Банкя, Княжево, Божурище, както Панчерево, било доста надолу, че не плащам в център.